там бяхме ние предния път. Там беше директно. Това са панели с отвори, да могат да тичат водата. Засипаха го, бетонираха първо долу фундамент. Засипаха го, сложиха основа и го асфалтираха. Добър ден! Добър ден! Държа си на думата, е! А? Държа си на думата. Ама не вярвах ти. Не, аз за това първо минах да видя дали е направено, че е. После... Много ми е приятно, радва се. Явно си бяхте добрини, че така да имаме вътре в струмите и така нататък. Ама видели какви църкви? Ха! Ето, значи си е дълбоко вярваш, че това помагате. Добрина, няма да го забравя, защото там радваш, че хенци влетят и дамата, вашия приятел Матил. И той отговори, ваше след мое набори, така да. Искам и Кобрините да не забравяйте. Къде е това? Чай, че да се научих толкова села тези, че ако изпитаме някой, не знам да ви ще ги знам. Дай иконата! Дай иконата! Дай иконата! Дай иконата! Значи тук... Иконата... А кмета къде бе? Идва ли бе? Там. Половина сме... Това бе? Справя на 20. Иконата, кажи, гледа, там ще вярваш, специално написано е отзад. Там ще така ще отзад душата и ние си имам всичките работи да поддържим братка с вас. Тук е за църква. За църквата? Да. Ще видите възможност така да мините, когато вярдеш така. Добре ли това всичките? Дай такова. Оче, чакай да му бъдаме само внимание, че на пишещите и предаващите. Да. Слушаме. От кой резултат? Това е ангажимент към хората, просто има готов. Така че благодаря на строителите, на сайте, на всички, които вложиха огромни усилия в много критична ситуация. Сега вече гледаме по друг начин тази река, но само преди 3 дена, знаете, които бяха тук, какво наводнение беше. Също и по пътя за Гоце Делчев. И там укрепихме пътя, работят и двете ленти вече, и за тежките автомобили. Но това, което ме прави най-доволен от отношението на хората в тези, на пръв поглед, малки населени места, по 2-3-4 хиляди души, е огромната работа, която сме свършили в образователната инфраструктура. Близо милиард, близо училищата, санирани, нови, много по-малко харчат за осветление, за отопление. Компютърни зали, зали за математика, физика, природни науки, физкултурни салони навсякъде искат, където няма. Но действително е свършена много работа и учителите мисля, че защото това е най-обичаната професия, но беше сравнително лошо платена. Сега вече получават си новите, последните увеличения за мандата. Отидат, им ставят двойно увеличение на учителите за плати. От преди това към 1300 лева, нали така? Точно, че е 700. Така че искам да имам да там, защо ги спират тези хора? Не кажи да ги пусна. Ви пак ще кажи да пусна тези хора, не да се... Елате назад, елате! Може да ги така. Днеска и може би всеки момент трябва да се почне да разходи, да разчистват. Вновче направихме заредно заседание, заверихме сметките с 20 хиляди. Договор 10 часа трябваше да подпишат, подписане мисля и сега трябва да изчистят и този отпадък. Учителите са подсети, има село Скребът, но което е наблизо. Не знам дали видяхте Пелкан Вас, това, че нямат училище там, нямат детски градина, а има горя читалище през 2019. Бяхме обещани пари, но ние им се отпусна. Да, призовават ви и оттам да видите. Иначе няма село тук, което да гледат от двете страни на долината, да не сме направили училищата и детските градини. Даже сега по пътя с министър Ананиев и с Краси Вълчин се разбрахме 50 на 50. Половината да ги даваме ние с Ананиев, другите от бюджета на Вълчев, защото детската градина, където има над 230 деца, трябва да се направи в Бреница, Брезница, за селото. Пискове. Скребът, но бихте ли му казали съдействие? Ба ще му кажем, разбира се. Не знам при кой са. Веднага ще го родили.
Не може да направим стотици училища, детски градини. Само за София сме отпуснали допълнителни 65 милиона за 23 детски градини. Така че целта ни е хората да остават в тези населени места, да си имат всичко училища, детски градини, спортни площадки. Е, сега отиваме в Хаджи Димово на кмета Фитрото на Хаджи. Не го подсигурили, така да почне да действа. Тя е точно до училище. Да, и какво за детски градини? И е една детска площадка за спорта сме му организирали, така че да имаме за блатска за тези спорт. Господин Борисов, бързо беше направен остия, гарантирате ли за качеството? За съжаление, не съм такъв добър инженер-строител, както съм инженер-строител. Надявам се, затова Нанка са тук, строители са тук, бетонираха, заздравиха основите и има пропускателна възможност, за да може хората сега да не се чувстват разединени. А пък на пролет, като се оправят реките, дигите се правят, видяхте, напоителни системи, дигите, това, което поехме ангажимент към всичките тези хора, ще го изпълним. Покрай наводненията се заговори за пресевните, че може би по някакъв начин незаконен добив на инертни материали от реката е причина за това нещо. Имате ли информация къде точно, кои такива сигнали за пресевни? Специално аз не знам. Ако имало и си има органи. И полиция, и прокуратура, пращат си сигнали, проверяват, и така се взима отношение. Ние ангажимента към хората сме си го изпълнили в пълния обем и продължаваме нататък, защото това е един прекрасен регион, да, по-далече от София, но пък виждате населението е смесено, мюсюлмани, християни, насякъде има и джами, и църкви и единственият начин да се поддържат хората в добър тонус е училищата и детските градини. Това е изключително важно. Интернет навсякъде. Математика, физика, природни науки, спорт. Това правиме и тогава подрастващото поколение ще бъде и толерантно и с други. Сега бяхме в едно училище, четири етноси са в него. Директорката християнка, заместничката мюсюлманка, кметицата мюсюлманка и така. Добре, благодаря ви, че ако сме ви забавили, част не сме ви казали. Блатска дъчка не казахте, какво ще става? Стадион на Блатска. На Блатска, не сме. Добре, какво? Стадион на Блатска, питат хората. И направим спортна площадка. Такъв голям стадион, че отидат много пари. Ние ще направим маса детски площадки. За Блатска ли ще направим? Детски площадки, спортни площадки. Скребътно. Така че един стадион ще е поне милион, милион и половина да се направи. Мисля, че такива пари много по-други неща да се случат. Благодаря ви. Така. Кой беше хванал една голема риба, бе? Да. За рибата ли била? Добавете тонна. Ще ми направим по-малко. Такъв голям стадион, много пари ще глътва. Малко е. Малко ще. Един стадион, нищо няма. Малки, по-малки игрища ще ги направим да си спортуват. Ще ви покажа какво се пусна. Това ще база за целодневни лари. Сега пак ще карат. А? Четири пак ще карат. Ама къде? На смисъл, те са не спарат. Да. Водата, ние ви да запълним с риба, за това искаме да изградиме дигите. Са, нали ги изграждат? Но разбрахме, че няма да има пари за всички диги. Кое? Че дигите по приоритети се изграждат и че няма да стигнат парите за изграждане на всички диги. Кой ви казва? Такава информация стигна до нас. От кой? Мисля, че от... От кой? Вчера от институциите. Се правиме на какви да сме. Обещахме диги, дигите се правят, всичко с мостове, работи. Има на няколко места, където не се виждат просто. Те парите, парите, ако не бяхме давали тези милиарди за КТБ, 3 милиарда и 600 милиона. За руските реактори милиард и 200.
над 1,3 милиарда за американските централи, са 6,7 милиарда. Щеше да има пари да затрупаме планината, ако искаш да сдиги. Съгласен. Така че няма да не питате само, те парите не извират. Единствената държава, която в региона работи, а и в Европа, е България. И икономика, и индустрия, и хората, виждате се навънка, не им влияе на психическото здраве. Аз ще тук... Ако си в Париж днеска 6 часа, трябва да се прибереш вкъщи. Представяте ли си го как изглежда да ви кажа? От днеска 6 часа никой няма да излиза. Така, ние сме много благодарни. Това, което имаме и което правим. Ние сме много благодарни. Благодарим за което. Айде, благодарим за което. Живи и здрави. Толкова е хубава България. Толкова е хубава. Обаче, не знам дали има. Обаче. Отидеме до училище. Не си друго. Да, да, да. Извиняваме се. А Куприн за 5 минути, ако е възможност, жена познай Куприн. Там ще очакам. Кога ще усъмите? 5 минути, ще няма се. Айде, по вашето. Айде, по вашето. Айде, по вашето. Айде, по вашето.